Здравейте! В това кратко видео най-после ще стана рейтинг 1600 в шахът. Най-после успях да вдигна рейтинг 1600 в шаха след толкова дълго време, но сега е време да видим играта. По някаква причина съм се справил по-лошо от него, но той има цели 3 груби грешки. Ето тук видях, че мога да спечеля пешка. Тук той си даде офицера, а ето този ход губи пешка. Благодаря за гледането. Довиждане.